Не, Хулио, не я целувай. Да? Ти натичам, се върна на час. Ай. Чакай! Кажи. Няма ли да му попиташ дали искам да дойда с тебе? Ти? Да. Те изтича от 10 години. Няма значение, не е в това въпроса. Важното е да му попиташ дали искам да дойда. Цвет, искаш ли да дойдеш с мен натичам? Да. Сигурна ли си? Да. Ай. Чакай само да се обърка. Ай. Какво да се обърка сега? Не. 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 Така, значи, 2 км спираме, почиваме, 2 км спираме, почиваме и накрая 1 км. Добре. Ай! Поставете. Не мога повече. Сега почнахме. Не мога. Айде. Айде. Цвети, айде бе. Не мога повече. Не можеш. Айде. Не мога, разбери ме. Добре, аз ще миня отсам, после по кръжниците с йогата и ще дойда тук. Айде. Виж ли с йога? Не, Хулио, не го целувай. Не го целувай. Къде? Да тичам! Чак! Аре бе! Не знам, ще ме целуваш. Ти? Мръзнах. Дай да нова всичко ти го правим отведнъж. Бъде. Да. Седи. Да. Седи. Да. Виж ли с йога?